Тази медитация ще ти помогне да приемеш своя страх от загуба и ще те научи да пускаш с лекота всичко това, което повече не ти е нужно. Може да седнеш или да легнеш удобно. Застани в комфортно положение. Постарай се да позиционираш тялото си така, че да си максимално отпуснат. Добре е ръцете и краката да не се кръстосват, за да може енергията да протича през цялото тяло. Опитай се да обособиш пространство, в което няма да те безпокоят и отвличат. И сега, когато си готов, може да направиш едно по-дълбоко вдишване и на издишане може да затвориш очи. Започни като една мека и плавна вълна да отпускаш своето тяло. От върха на главата до пръстите на краката и опитай да синхронизираш своето дишане. Дишането става спокойно, на приблизително равни интервали. Вдишванията са меки, дълбоки. Ако е възможно, добре е дишането да става бавно и равномерно и да изпълва корема. И може да почувстваш как пулса на сърцето се успокоява. Опитай да издишаш всички мисли, които се появяват. Опитай да се освободиш от тях. Почувствай как мислите се забавят. Как отминават една след друга и бавно започват да се разтварят. И усети как бавно и внимателно се потапяш в своята вътрешна тишина. Поглеждаш навътре в себе си. Дълбоко, дълбоко, дълбоко. Може да усетиш как челото ти започва да се отпуска, а след него бузите, челюстта, устните, всички мускули на лицето се отпускат. И просто наблюдавай как реагира твоето тяло. Ако някъде в тялото има напрежение, опитай просто да насочиш дишането в тези места. И почувствай как с всяко издишане напрежението започва да се разтваря. Ако има останало напрежение в някоя част на тялото, опитай да приемеш това. Позволи на тази част да бъде такава, каквато е. И просто наблюдавай какво се случва вътре в теб. А сега опитай да си спомниш тази вещ или човек, който се страхуваш да загубиш. Какво най-силно се страхуваш да загубиш в този момент? Помисли върху това. Почувствай го. Позволи си да осъзнаеш и приемеш своя страх от това да загубиш нещо или някого. Страхът от това да пуснеш ситуацията. И точно в този момент опитай да събереш ръцете си в юмруци. Силно, силно. Нека дланите се съберат в юмруци. Толкова силно, колкото силен е твоя страх.
За момент опитай да си позволиш да се страхуваш, да се държиш за своя страх, да се придържаш към това, което не искаш да пуснеш. Позволи си да усетиш силната хватка на контрола. И насочи вниманието си към своите юмруци, към силата, която усещаш в тях, към напрежението, което ги съпровожда. Възможно е дори да усетиш как напрежението от юмруците се пренася и в други части на тялото. От силата, с която свиваш своите юмруци, другите органи също се стягат и напрягат. Те не са в тонус. Опитай да усетиш този дискомфорт. И въпреки всички тези усещания, опитай да приемеш нещата такива, каквито са. Позволи си да усещаш този страх от загуба. Страх от това да пуснеш нещо или някой да си отиде. Позволи си да се държиш силно, да стискаш здраво, да прилепваш, да не искаш да пуснеш от ръцете си това, което ти е ценно и важно. И просто опитай да го приемеш. Да признаеш ситуацията. Позволи си да изпитваш всичко това. А сега опитай да насочиш вниманието си към вътрешната страна на своите юмруци. Дръж ги стиснати здраво. Как мислиш? Колко радост ще се побере в ръцете ти, докато ги държиш събрани и затворени? Колко изобилие можеш да събереш в своите юмруци? Колко място има изобщо вътре в тези юмруци? Помисли върху това. Почувствай го с цялото си тяло. И ако се страхуваш да пуснеш отношения, помисли какво е твоето отношение към партньора ти или към човека в конкретната ситуация. Какво усещаш, докато здраво стискаш своите юмруци? Има ли достатъчно пространство в тях? Може дори да усетиш как този човек и чувствата спрямо него увяхват или бавно се изпаряват. Но въпреки това ти се държиш с всички сили и не искаш да го пуснеш. А ако се страхуваш да загубиш пари или имущество, опитай да си представиш колко богатство може да се събере в ръцете, докато са свити в тези юмруци. Да, ти стискаш здраво парите, които имаш в момента. Но има ли място в твоите юмруци за нови пари? За нови богатства, нови придобивки? А ако все още не можеш да пуснеш миналото, или може би хора от миналото, или някакви спомени, а може дори емоции, като обида, вина, чувство за несправедливост или дори предателство. Опитай да усетиш, удобно ли ти е да сътворяваш своето бъдеще, да създаваш новия си живот със същите тези ръце, които са събрани в юмруци. Какво можеш да изградиш с тях? И точно в този момент опитай да осъзнаеш какво е чувството да живееш с здраво стиснати в юмруци ръце.
във вечната хватка на контрола. С вечното чувство на страх, че ще загубиш нещо или някого. С нежеланието да го пуснеш. Готов ли си да прекараш целия си живот по този начин? Ако не си, и ако ръцете ти са изморени да бъдат вече в тази позиция, на издишване може бавно да започнеш да ги отпускаш. Позволи им да се разкрият. И опитай да насочиш дланите си нагоре. Можеш ли да усетиш облегчението след безкрайното стискане? От напрегнатите юмруци, от постоянния контрол и желанието да притежаваш. Можеш ли да усетиш колко леко, приятно и отпуснато се чувстват тези свободни ръце, които са разкрити с длани нагоре, готови да си починат, да се отпуснат. И почувствай как постепенно започват да се възстановяват, да се разширяват. И точно в този момент опитай да усетиш как твоите длани започват да дишат заедно с теб. На вдишване дланите приемат в себе си усещането за прохлада, а на издишване отдават топлина. Вдишай през дланите и издишай отново през тях. Опитай да усетиш разликата в температурата. Вдишване и издишване отново през дланите. И в този момент помисли и опитай да усетиш колко повече пространство има в разтворените длани в сравнение с здраво стиснатите юмруци. Колко повече изобилие може да приеме и побере отворената длан. Колко повече любов може да се събере. Колко повече радост може да се помести в широко отворени и винаги готови да приемат повече длани. Точно в този момент опитай да осъзнаеш, че вече не е нужно да се държиш. Опитай да осъзнаеш, че ти повече не можеш да загубиш нищо. Никога. Защото загубата, това е просто процес на издишане. Ти просто издишаш и пускаш това, което вече не ти е нужно. Ние живеем в безкрайен, прекрасен и хармоничен цикъл. С всяко вдишване приемаме това, което ни дава живота. А на издишване пускаме това, което повече не ни е нужно. И отново със следващото вдишване приемаме, за да може на издишване да пуснем с лекота. Защото да пуснеш е като да издишаш. И точно в този момент опитай да осъзнаеш, че ти не можеш да живееш, ако само поемаш дъх. Не може само да събираш кислород в дробовете си. За да може животът да продължи и за да протича леко, приятно и радостно, е необходимо не само да поемеш дъх, но и да го пуснеш. И това да издишаш носи не по-малко радост, комфорт, отколкото вдишването.
Позволи на своите длани не само да приемат и да се държат за нещо, но и да издишат с лекота и да пускат, за да може после отново да получат повече и по-хубави блага и радости. И след това отново да пускат с лекота, знаейки и усещайки, че следващото вдишване е съвсем близо. И с тази лекота се научаваме да живеем в синхрон с нашето собствено дишане, приемайки и отдавайки. Вдишване, издишване. И по този начин активираме безкрайния кръговрат на любовта, изобилието, щастието, новите възможности. И всичко, което някога сме се страхували да загубим и пуснем, сега го пускаме с лекота. Съвсем естествено. Точно както се случва дишането. Опитай да запомниш това усещане в тялото си. Тази лекота в процеса на дишането. Лекотата в процеса на отпускане. И може да поемеш дълбоко дъх, да се протегнеш с удоволствие. Може бавно да се върнеш обратно в своето тяло. Тук и сега. И когато се почувстваш готов, може бавно да отвориш очи.